Из Панагюрище тропот извън, турска потерия сновяла навън, а за народа, за своята родина, знаме дошивала райна княгиня, смело държала иглата в ръце, диплела нежно плътта до сърце, чакала пушка да пукне в гората, тихичко пеела за свободата, бързо ще нижали бот подир бот, и го до време хомот. Нека му мислят лихвар, чурбаджия, нека треперят ага и кадия. Вече народа ярем не търпял, сабите острел, уловото пял. Знаме дошивала райна княгиня, знаме Купринено, знаме Светиня. Пукнали пушки в хайдушки гори, скокнала радостно райна взори. Дружно с юнаците песен запяла, скъпото знаме високо развяла.